Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Uvažajemi brate i sestri mišljomani. Vesvalavam imeto na Vsevišnji Allah i privestvam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sa salatu selam. Negovoto blagosloveno semejstvo, неговите избрани сподвижници и всички вярващи до сетния ден. Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем е една прекрасна личност, която е озарила земята, избавила е човечеството от тъмнината. Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем е като слънцето. Той е като луната. Както в една религиозна песен се казва «Таляал бедру алейна». Върху нас изгря месецът в пълния си вид. А неговите сподвижници, неговите сахабии, хората, които живееха около него, обкръжаваха го, изследваха го, са се превърнали в звезди, които са озарени от светлината на Корана и от светлината на Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Те са следвали неговия пример, но заедно с това са предали онова, което са научили от него. Онова, което са чули, онова, което са видели от него. Затова за нас е огромна благодат, че имаме сахабиите на Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, които вчера и днес озаряват нашия път и утре ще озаряват пътя на вярващите. Един от тези сахабии е видният държавник, вторият халиф, Омер ради Аллаху ан. Той е един от най-близките хора на Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Човек с характер, човек държащ на справедливостта, човек винаги държащ на истината. Затова Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем в един момент, още в първите години на Исляма, се моли на Аллах да обогати и да подсили мюсюлманската общност, която тогава все още се съставлява от 30-40 души, да обогати и подсили мюсюлманската общност с един от двамата омеровци. Единият от които е Омер ради Аллаху анха. За съжаление, другия остава в тъмния свят на невежието и неверието. Омер ради Аллаху ан е справедлив управител. Той е искрен вярващ. Той е всеотдаен човек, който служи наистина на мюсюлманската общност. И не само на мюсюлманската общност. От неговата справедливост се възползват и евреи, и християни, и много други хора. Няма как в рамките на една лекция да представим цялостния живот на Омер ради Аллаху ан. Но бих желал да обърна внимание на едно негово качество. Възползвайки се от една случка, която се разказва за него. А именно за намаза и отношението на Омер ради Аллаху ан към намаза. Знаете, че Омер ради Аллаху ан е ранен по време на намаз, по време на изпълнение на намаз и това става причина той да бъде шехид. Омер ради Аллаху ан веднъж се напътил към джамията, за да изпълнява сабах намаз.
сутринта да изпълнява сутрешния намаз. И докато върви, покрай него минало едно момче, което бързало, тичало. И това учудило Хазрет Омер. Затова и той тръгнал подир него, за да разбере каква е причината това детенце да тича толкова рано в някаква посока. И когато стигнал до детето, попитал Хазрет Омер малкото детенце: о, момченце, къде бягаш, къде тичаш, какво те води натам в този ранен сутрешен час? Детенцето отговорило, че отива към джамията да кланя намаз. Тогава Хазрет Омер го питал: добре де, защо толкова бързаш? Ти си още малък, имаш време, ще изпълняваш намаз, още много намаз. Защо толкова бързаш? Тогава детенцето отговорило много смислено, което разчувствало и Омер радиаллаху анха. Този голям, велик управител на ислямския свят. Отговорът на детето е бил много ясен и точен. О, Омер, аз бързам към джамията, защото знам, че смъртта не чака. Искам да изпълня колкото може по-бързо и повече намаз, преди да е настъпила смъртта. Да, аз съм малък още, но вчера от нашата махала почина едно дете. Затова гледам да изпълня намаза колкото може по-бързо. Да изразя своето подчинение към Аллах. Освен това, нямам и гаранцията, че когато, ако остарея, че ще изпълнявам намаза както трябва. Затова гледам на време да изпълня намаза. След като е чул тези думи, Омер радиаллаху анх се разплакал и казал: колко прозорливо момче е това момче. Да, това е от една страна отношението на детето към намаза, а от друга страна това показва и отношението на Омер радиаллаху анх както към намаза, както и загрижеността му към хората, които управлява. Хазрет Омер радиаллаху анх отдава много голямо значение на намаза. Затова Аллах Тааля превръща в причина за неговата смърт, за неговия шехадет, намаза. Той отдава голямо значение на намаза, но още повече отдава значение на младите хора, които изпълняват намаз. Затова той казва, че обича много възрастните хора, които кланят намаз, но в същото време заявява, че е влюбен в младежите, които изпълняват намаз. Нека Аллах да отреди и ние да изпълняваме намаза по най-добрия начин и на време, и да вземем пример в нашия живот по отношение на справедливостта, по отношение на спазването на истината, по отношение на служението на хората. Омер радиаллаху анху.